Здравейте, мили мои приятели! И днес ще играем Seven Head Awakening. Чакай на малко. Press Enter to continue. Така. Всъщност ще играем на Winter, като се върти мишката и се върти всъщност. Играта, а то е изначалния екран. Така, значи, нека да бъдем на the original experience, т.е. normal, не easy, не hardcore. Ще играем normal, Siren Head, difficulty на normal, това е Siren Head spawns, first IP. Limited stamina. Лимитирана стамина. Тук има едно, което е на къстъм, т.е. може да си го направя аз. И нека да започваме на нормал. Така, да видим какво се е случило. Аз игра всъщност съм я гледал. Siren Head Away. И става червен. Така. Тоест, това вторник, ние още не сме ги учили. Така че, да. Това какво? Защо пиша така? Какво аз не мога? Все пак разбирам нещо. Газ канистър с парк по Oil Kenny. Някаква масленка и акумулатор. Тоест, има доста неща по колата. Това не ми прилича нормално на бензинова, че да им трябва свещ. Прилича ми се едно малко дизелова и ще ми трябва това. Дюзо, не ме питайте откъде знам, доста добре, си ги знае работите, през ето репяка, you don't have any parts. Така, ето тук наблизо много има една бензиностанция и е доста яко, като намериме първи айтем, защото той почва да обикаля някъде из картата. Има едно ванче, което ванче мога да се скрия там и той не ме забелязва. Да, ето е свещта или дюзата. Сега той вече се събужда и ще ни търси. Така, имаме лимитирана стамина, т.е. връща се. Тема странен звук. Аз мисля да отидем ето на тук. Имаш едно бушче. Искам да отидя към него, за да го дебнем. То няма да намираме предмети. Аз искам да го дебнем и да го видим малко. Ето тук има някакви къщички. Така какво може да намерим? Къде е Siren Head? Никой не знае. Така, това е бензиностанцията. Аз стигам ето на тук. Към едно ванче, от което има прекрасна гледка, за да го видим. Да, един бункер. Не очаквам да има нещо.
Onda, to je ne skoda, onda varo. Ще така голямо, мога ще... Представям си, ако не спалне точно до мене. Колко шумаят. Той всъщност къде е? Като намерих и си сложих първия предмет. Така, значи играта е безплатна. Малко информация ще ви дам. Играта е безплатна и може да я купите от Steam. Доста якичка. Да. Тук спокойно няма да има кръв, няма да има убийство. Но само ще гледаме как ще е. Ме пугаме. Тоест няма да има кръв, няма да има нищо. Просто гледаме как ще ме пугаме. И после крана става в червено. Та, най-накрая открихме пътя за тъпто бусче. Ето то, там е. По-бърз. Така. Сега затваряме. А! Ето го. Къде е? Ай! Ай! Мале леле! Къде се? Ай! Значи като влезем в това ванчето да се спам. Защото не го чувах никъде. На какво обикаляш? Мен ли заподозря? Ако ти изгласи венерчето, дали ще е по-добре. Ама не, буквално тук имаме цяла гледка, той ненавижда. Къде отива? Къде отиде това? Буквално не няма търси на работа си. Ай да, той се телепортира. Значи отшло на някъде. Как такова съвпадение ще се случи, защото и миналия път, като влизах в това ланче и почнах да трепера, да подскачам и да подскачам като извърти рак, а изведнъж той дойде. Аз се чуда, що той трепери. Не отваря. Къде? Защото очевидно той тук не ни вижда. Сега, тук докато го няма, може ти да се абонират за моят канал. Защото имам доста яки видеа, всяка разнообразна видеа. За коли, за смешни работи, както сега последното за Джордж. Беше доста, това беше страшно филче. От TikTok направи скриншота и беше до следва. Той къде? Аз се влизам.
Ами ние тук же стоим, ето част ние търсиме. Ударете по един лайк на това видео. Очевидно е, че него го няма. Той е някъде тук. Из картата. Из картата искам да кажа. Бегай. Че къде ми го поста пред мене? В мене. Загинали сме. Това беше видеото, приятели. Абонирайте се за моят канал. Оставете по един лайк, както казах. Щупете по един коментар, няма да съм ядосан. Абонирането също е безплатно, доста яко е да си абониран за някой, да получаваш известие, че някой има ново клипче и ти да отидеш с удоволствие да го видиш. Да, приятели, това беше от мен и чао!